И здравейте хора на един от всичките епизоди на Skywars. И той не е, защото ще ви казвам, че нещо... Не, говоря е... Той не е за да играе, за да ви кажа, че... Ко направи това, бе? Кога дойде, бе, човек? Мали... Той ко направи това, бе? Той на пастец не направи. Аре, бе, къде има хора? Много бързо се напълни. Нали това съм избрал? Да пробваме това. Това не съм го ползвал много. Сигурно има и защо. Там има някой. Виждате ли го е там? Е там. Е там бе! Вижте бе! Вижте го къде седи. Това искам. Аз съм такива. Значи едни гащи. Ела сега ви го покажа това. Го е там. Вече не, те са го махне. Гледай я сега. Не джей. И нищо не взе, бе. Много съпо. Така. Не, що лагва така, е? IP-то на Skywars ще го има в... Да! Клипа, за който аз въобще това го правя, е, че днес ще има стрим. Може би още една игра не е много да изиграем. Ако въобще има така, да е. Дайте да видим напълни ли са нещо. Не. Да, ще искам да видим това. Той не е много опи. А сега къде е? Сега по-зле. Окей. Сега търси ли го какво? Абе. Честно ви кажа... Това е по-зле. Въпреки, че добре си го е подредил. Ако направим така. Гледай тук какво е? Лъкси, мъци... Айде. Значи... И какво всички седат тука? И никой никъде не влиза, така ли? Тук влезе някой. Влязах. Не разпиш, как си? Тук има ли някой? Не. Десет, 9, 8, 7, 6, 5. Аренаш, модсинс. Оп.
Гледай го, бе! Защо нахален бил, бе? Ама не е за този час, нали? Да. А, имам XP порциони. Нищо интересно и без това нямаше. Еми, загубихме. Важното е, че ви казах какво ще има днеска. Надявам се да дойдете. И чао-чао. Момент. И чао-чао.